Станах рапер и половина. Как му? Скайнер, човек! Йо, чудо! Светлина в моя живот. Преквалифицирах личността си в гангстера Керанов. Направих песен за престъпността в Стара Загора. Смятай какъв идиот, направо не знам как съм живял сред хора. А пък Стара Загора, що се отнася до престъпността, е в родината ми от най-спокойните места. И затова има статистика, но аз съм се смел и тая статистика явно пък не съм е бил чел. Пряко ръци от тогава няма да споделя, защото изнета още носи се безсмъртната творба на един изстрадал от превратностите на живота мафиот. 14 годишен турбоидиот. И почнах да ги раждам едни змии и гущери. И на сцена излизах с едни тънки излъщени. Абе рапърта трънкам, за мене просто няма рамка. Всичките по домова книга ги хуках на мамка. Рап кариерата ми, както сещаш се, отлично придобих изражение леко апокалиптично. И слава богу, че баща ми не го тресна инфаркта от моите поетични напани. Изящникът едра шарка, защото колегите му изнета ги намираха. И ми се присмиваха, и го депресираха, и от смях умираха. Но гаврите странно защо пък мен ме мотивираха. Противно на всички прогнози извадих късмет и ме приеха да следвам в елитен университет. И някак обстановката в къщи се поуспокои. Как ме изпрана наука е трудно да се обясни, но хеймана, вече съм една софийска хаймана. Горе-долу съм съкала си на 21. Мъча се да ви се впиша в полезрението. Винаги готов да ви вгорчавам настроението. При нужда, евентуално. Ай, няма хукам в тая песен още. Ще запазим за после. Специално 2 минути за всички. Лева ме дължиш. Денят ми почва средностатистически направо зле. Браво бре, няма вече нужда от представяне. Петно леке на яката на шубата ти, братле. Човекът провал не знае 200, но пък знае 2. Баща ми казваше доста често, че видял на времето в мене някакъв сериозен потенциал. Но просто съм го пропилял, нахален бил съм и живял съм само за да стана неговият най-голям провал. И е прав. Сега си бърша задника с ръкав и като си спомня, сега се чувствам като някакъв невидим крав. Да бе, нямам етап, ще върна лентата назад да ви разкажа за провал първи. Да слушай, брат, действието се развива, когато бях клас 4. Не си мисли, че днеската плотията ми кърти, що тогава не си ме познавал, да, и без съмнение. Тът бе за мен е точното определение. Да имаше момиче красиво в моя клас. Бях се кръстил възглавницата на нея и за вас името им прекрасно ще остане в дълбока тайна. И за по-нагледно ще я наричам просто вълчайна. Да, тази девойка си имаше гърдина дойка. Бях влюбен и се представях как ми дават да ги бройкам. Но вместо да я поканя да пиеме липов чай, аз постъпих като мъж и направих какво? Познай! Превърнах се в нейн персонален лакей. Ако ми беше казала, може би щях да стана гей. Изпращах и всяка вечер, що тя беше страх от тъмното. А после от студа често болеше ме гърлото. Първото, второто и тъй нататък под поиска ста. Аз се гледам и разнежен, примочавам си кът кра. И дойде денят, в който тя приятел си намери. А аз нагло претендирах, че с него смея мери. Монументалната ми простотия ескалира и застрадах и смятах се самоубия. А ваджайна бе щастлива с нейния нов възлюбен. Щеше ми се да го правя за рисуване труден, но постъпих като мъж и ги оставих да лудуват. Пак и вече не ми пукаше, с пари не се купуват. 3 неща, здравето, още нещо и любовта. И преглътнах провала с гордо клюмнала глава. Като оставам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала бала, озбрал с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, озбрал с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Обичам се, провалям, това ми е нещо като хоби. Провалям се сутрин, вечер на първи, трети и втори. И когато ми остане свободно време от проваляне, гледам се проваля веднъж и тъй преди лягане. За мен седмицата започва в провалелник. Провалено си записвам провалите в шибан дневник. И както казва баща ми, този мъдър човек, провалът Владислав
здраве зависи само от теб. Любимият ми изпълнител е провал Еминем. И да измисля тази рима, вярвай ми, отнеми ден. Провалът ми условен настъпи с моето раждане. Родих се с ден по-късно, провалих се, мамо, ай се в те. Наполеон при Ватерлоо се провалил. Не мисля, по-скоро копирал е моя стил. На всеки 2 стъпки се провалям по 3 пъти. Тъй, че ще се провалиш в провалянето като мене ти. Аз мога да се провалям на челна стойка. В провалянето съм си нигър, ти си просто сойка. И макар че всички сте от мене по-нали, познайте кой отново най-могъщо ще се провали. Аз обичам тази дума провал. Тя е моето динамо, бутало, коляно, вал. Провалянов от днеска нататък е моята фамилия. Живея с второто си аз във вечна идилия. Аз съм в провалянето, провалът с бабно пъй. Както казваше баща ми, аз съм под дъното. В калтария там са ми чакат някакъв сом. Заповядайте в сайта ми провал.com. Днес е среда, идеален ден за провал. Всички условия са изпълнени, жив съм и това е като цяло. Май ви дотегнахте, че приятно дотягане, че трябва да бързам за сутрешното си проваляне. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, озрал с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, озрал с фекал. Подписал се с него, не с химикал. Искам да благодаря на всички хора, които са ме комплексирали през годините. Това беше Антон от предучилищната, който веднъж му бутна в една локва скал и после станах целия кален гъс, неприятен. Благодаря на майка ми и баща ми, които също така доста успешно се справят с моето комплексиране. Благодаря на Моника, която искам да я спомена просто, защото не съм я споменал до сега. Благодаря на всички вас, за мен беше удоволствие и чест. Предимно чест, по-малко удоволствие. Благодаря. Приятна вечер. Доктор Розов, операционната, бързо, бързо! Идвам! Постъпи пациент с щупен гръбнак, доктор Роз. Случаят е спешен. Пак ли това? Да, Владислав Киранов. Това момче не са спря тук да едва силно с някакъв къща. Как се щупил гръбнака това? Опитал се сам да се направи фелацио, доктор Роз. Да, в главата ми звучи някаква стара естрада. Пак и понеже Свети Петър не ми е точно авер, тоя път реших да пробвам направо при Луцифер. Пак откъде да знам, може да е известен типаж. Като умреш за втори път, явно ти идва кораша. И вече нямам какво да губя в този свят преопърнат. Пак и не ми се вярва чак и от ада да ме изхвърлят. Кабинетът на дявола бил в 9-тия кръг. До там не било повече от 15 минути път, ми каза някакъв дърт пияница. Пиянде, представи се с името Чърчил, ако помня добре. Но както и да е, тръгнах по пътя послан скокали. Бе нещо по-нормално да измислят не могат ли? Не че пък на по-гадни места не съм бил, но хич не може да ме грабне този готически стил. А те с 15 минути да те открехна сега. Ще има да ме прощават, ама 1 час вървя. Около мене някаква лава изригва, там и са пени. Слава Богу, че съм мъртъв, краката ми са студени. Инак щях да кипна тука направо и да завра. Вентилацията явно не бачка от преди Христа, но пристигнах криволяво и след час или два похлопах леко изнервен на дяволската врата. Чу се гласа на рогатия, в тона му се четеше една такава апатия. Ама то е обяснимо, заради трудния терен съм пристигнал чак в края на работния ден. Добър вечер, извинявайте, че ви безпокоя, казах влизайки в стаята и протегнах ръка. А оня гледаме един такъв странен и зачервен. Ти не си ли оня старозагорски кретен, за който скоро ми разправеше колегата Петър? Лицето ми се изчерви по целия си периметър. Ми трябва аз да съм бил, си пак си сам за охраната. Не съм предполагал, че се познават тия двамата. Лицето на дявола пламна в топла усмивка, последва радостен смях, прииска ми се да го ритна, но вместо да ме изрита или да се заяде, само каза: айде, от кога те чакам, бе, момче, добре дошъл и сядай да пием една мастика. Цял ден съм бил разправял с някакви льохмани, вика. Последнах леко изненадан на стола и ми олекна. Явно днеска слънцето е на моята улица пек. Ето сам слязох, хвада фънки е тук. С дявола се свириме кънтри луп-луп. Този път няма как да се върна назад. Оперира се щупен гръбнак. Ето сам
Слязох вада вънки Ми ако се череш още малко, може да ги продаваш. няма как да се върна назад. Трудно оперира Той се. бе и по-нара за теб. След честата мастика с дявола вече бяхме на ти. Само ако знаеш, що за конспирация ми разкри. Извини ме за момент, звънна ми телефона. Измъмри той, търсила го някаква медуза горгона. И доколкото разбрах, тя му е секретарка. И звъни му, щот на входа до централната арка някакъв пиян руснак изнася речи безчинства. Ех, той Сталин не се спря да буйства. Изпрати му охраната и веднага в карцера. Само проблеми създава този рязан шмайзър. Затвори телефона с тия думи. Да знаеш, тук входа е пълно стъпи маймуни. Отвърнах му с поглед преизпълнен от съчувствие. Дяволе, вярно, че тая работа гнусна е, но сигурно си има и добрата страна. А той ми рече: Разбира се, става и веселба. Няма да забравя никога Хитлер като умря. какво пък толкова? Очудих се от това. С демоните хванахме баз, дали е еврен. Аз така ги обрах, че още се носят легенди. Евреин ли беше? Усмихнах му се широко.